втори като него. Когато отиде на районото, полицаите му казаха: ти не си добре с главата. Дай да го пуснем докато не започне да нокаутира ред по ред. Макерене оги скоро лафи, хапераве в тумаре. Керапе кареса, обаче вие само ще ме снимате. После по тикток ще ме качите да се фукате с Оги, но нямате шанс срещу Оги. Искате да ви плаща Оги по час да му духате. Ще ве чухам до смърт, душа ни хам удара. В тумен ме хареса тумаре, монде када в душман. Тумен си е на изгледет, завиждате. Но ако още говорите, ще ве плащам по кантара. По 1 евро на килограм ще ве плащам. После като ве плащам, ще ви го дам на устата, докато се надъхате. Курви Оги. Не, не, не.